че сега кофта. Няма да стени. Сега не мисля, го обаче трябва така да по-малко да се опитате да се сблъжи. Ай горе, ай горе! Чакай, дой! Сега снимам фейса и какво става. Обаче само Марвин, никой друг не идва. Дай, че му обръщаме внимание всички да тук. Това е ефективно, като му го пусна само да пръска. Ей така само в Трябва така устата. насочено по-малко на порции. На порции. Ма хапеме, аз за това пускам. Не капи, о! Рей, ела тука! Това не стига, бе. Това сега го приема за някаква уникална игра. Щом някой му обръща внимание... Ай, ти става по-малко от него, бе. Това ти пукаме, става весело. Чакай, Къде си, бе, момче? Рейко! Рей! Марвин, найдеш матко? Стига, бе, край. просто няма такива. Това беше добро.